Първият ден на есента, 23 септември, пожарникарят Георги Нончев от районна служба пожарна безопасност и защита на населението Панагюрище направи предложение за брак на любимата си Мима Минкова пред погледите на свои колеги по време на импровизирано учение. Минути преди събитието Георги беше притеснен, но сигурен в отговора на своята любима. Да. Готов ли си? Да. Сигурен ли си? Да. Как се чувстваш? Малко развълнуван. Пръстена взел ли си? За мене. Я да видим. Я? Ще. Браво. Защото ще ме слагаме к скоба. Като тръгнат за насам да се обладаме. Имаш ли някакви съмнения, че тя може да каже не? Никакви. Огнеборецът премина през воден шпалир, изгаси запаления огън, за да падне на колене с пръстен в ръка пред дамата на сърцето му. But if you feel like I can, please let me know that it's true. Да? Да. И как се чувствате сега? Развълнувана. Последваха аплодисменти, вой на сирени и възгласи горчиво. Двамата преминаха прегърнати през водната завеса. Ритуалът е дълго планиран от Георги и колегите му. Взети са всички необходими разрешения за така нареченото учение, разказа кавалерът. Дори колеги от полицията се включиха, като спряха на входа на града колата на Мима и нейната приятелка, която също беше посветена в изненадата. Георги е на 34 години, Мима е на 29 години, по професия учител. Двамата са от Пазарджик, познават се от 3 години, от 2 са заедно. Пожелаваме им дълъг съвместен живот, а огньовете нека бъдат само от любов.